Здравейте, Емануел Халачев, Американски информационен и бизнес център Бургас. Добре дошли в YouTube канала на българските езикови и културни ваканции. Българските езикови и културни ваканции, идеята се зароди от между нас и наши приятели, които живеят извън България и имат нужда децата им да познават страната, в която те са се родили, културата и традициите. Ние решихме да направим, да създадем една такава ваканция за нашите българчета, които живеят извън граница. Идеята е да се приобщят тези деца към културата и традициите на мама и татко, но също така да се изгради една връзка, един бонд между родители, баби, дядовци и самите деца, които те виждат в рамките на няколко седмици годишно. За тази година сме избрали две дестинации. Едната дестинация е море. Избора се падна на град Китен, който е малък и наистина Китен хубав град на Южното Черноморие. Избора на хотел, избора на място е така, че на децата да им е приятно и удобно, да имат място да играят, също така да е достатъчно сигурно, т.е. да бъде оградено и на хубаво място. Гоним комбинация от море, сянка и борова гора, така че ще ни бъде приятно да ви посрещнем в Китен. Следващата дестинация, с която ще работим тази година, е на планина. Избора се падна на град Банско. Сигурно вие знаете, познавате и си спомняте Банско. Красиво място, което е сгушено между Родопите, Пирин и Рила. Част от екскурзиите, които ще са включени в нашата ваканция, са изкачване на планини, красиви гледки, невероятна природа и също така достъп и досег до природата и до красотата на България. Имаме образователна програма, включена в тези ваканции. Образователната програма като цяло е фокусирана върху културата и традициите на България, т.е. тези деца, които се присъединят към нас това лято, ще изучават български език в една контролирана среда и в същото време ще изучават българска култура и традиции под формата на интерактивна и занимателна игра. Целта ни е да привлечем деца от 5 до към 14 годишна възраст, като имаме възможност да посрещнем деца, които са по-малки от това, но препоръката ни съответно ще бъде да бъдат с придружител. В следващите видеоклипове, включени в нашия YouTube канал, нашия нов YouTube канал, ще може да се запознаете по-подробно с дестинациите, по-подробно с хотелите, ще видите картинки, снимки и видеоклипове от местата, на които ще бъдем. И също така ще направим интервюта с нашите преподаватели, които ще бъдат част от нашата екскурзия. Благодаря и до скоро!